Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на GTA 5 Online, където ви предстоят две доста познати мини-игри. Ще започнем с сумото, където платформите се чупят и накрая ще завършим с класическо сумо. Преди да започна за хората, които все още не знаят, на 9 юни ни предстои грандиозна фен среща, на която ще може да се видите както с мен, така и с останалите членове на пакта. Също така ще има музикално представление, гейминг турнир, игра с публиката и какво ли още не. Билети може да си закупите само онлайн, като те са 1 плюс 1, което значи, че с един билет могат да влязат двама души. Линк към тях и към цялото събитие ще може да откриете това в описанието. А ако искате още GTA, не забравяйте да пръснете лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане! Аз си взехте 20 пък да видим. Хайде колички, вярвам в теб. Качвам се горе. Ох, ще се кача, ако ми позволят. Мале, картата се потроши брутално. Има някой с панто, кой е този ненормалник? Въй! Ух! Това боли. Айде, това приятел изпадна. Картата вече се разпочупи, ама доста брутално. Ох, има едно робинче! Ела тука, бе, приятел! Леле, гледай сега какво ще го направя! Ох! Чакай! Той пич ще го съсипя! Айде! Изкарах го! Умря! Не! Я да видим, ей, той приятел, дали ще мога да го отместя? Ами, много лекичко. Чакайте да си намеря някъде по-голяма платформа, че тук е много тясничко. Да се върна назад. Всъщност, няма връщане назад. Това вече е сериозен проблем. А, може и да отида, чакайте. Ето тук, така, окей, прекрасно. Това пред мен се чупи. Мега здравей, аз съм ти от отбора, не ме блъскай. Ето е, приятел, можем да го изнесем. Ух, за една бройка щях аз да падна. Ела тука, ела, хайде, падай. Стой са. О, не! Това падна. Пази се. Аз останах сам. Пази се от таки, защото ще се пробва да те пукне. Да, знам. Опа! Така. Ама се пази от ракетите му отзад. Леле, какво стана, бе? Този е гаден приятел. Опитва се да ни избута с гадната си ракета. Нали знаеш как най-добре буста? О! Чакай! Не! Няма да ти дам! Ей, той тук ще го... Изблъскам, най-добре, хайде. Хайде, добре, той я падна. Най-добре пусът от стена. Колата ми обаче ще се взриви всеки момент и трябва да се пазя. Останаха само 7 живи. Ако не аз, поне отборът ми да спечели. Борна игра. О, не, това изчезва. Ох, добре, тук останаха само 2. Две платформи под вас са живи. О, не! О! Така! Оцелях, останах на една платформичка и вече всичко е до късмет. Сега въпросът е по-добре. Да, с моят късмет направо... Сега ще си пазя колата, защото преди беше много зле положението. Я. Ето го робинчето отново. Здравей, приятел, ти преди ме изблъска. Ще си отмъстя. Ще видиш ли? Абе, моя кола не прилича, бе. Чакай. Аз робинчето ще го размажа. Как моите хора нищо не прилича. А, панто, здравей! И тебе ще те размажа. Хайде. Ууу! Мале! Това ще заболи. Колко много хора само дойдоха. Не мога да преценя на къде да отида и коя платформа е по-здрава. Може би ето насам, да. Тук съм самичък. Аха, сам ама... До този момент! О, човек! Какво стръшване само! Въй! Нокаутирах тир! Турбо, твоята кола вече е за букука, знаеш ли? Айде! Да. Така, замина. Аз съм заобграден от тирчета. Ето, тук трябва да го разкарам по някакъв начин. Чакай, той ще ми смачка колата. Това не е хубаво за мен. Трябва да се измъкна. А, той ме преследва. Разкарай се от мене. Гад! Разкарай се! Нищо не можеш да му направиш.
Yes, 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 yes. Не, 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 моля ти се, моля ти се, моля ти се, моля ти се. Не, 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 не. Назад, назад, назад. Това беше епично. Оцелях. Ай сега. Ще те разбия. Чакай. Оп. Вече май съм в капан, не виждам нищо. Не! Аз няма какво да направя. GG. Нищо не можеш да направиш. Аз колкото и да се боря, каквито и неща да правя, не са достатъчни просто. Късмета ми е отрицателен. Един от вашите как ме изблъска, човек. А защо долу, не е ли по-добре горе да си? Човек, ще опитам да рекламирам. Чакай, ела тука, Робинче малко. Ела да те разкатая. Поне теб мога да те размажа. Оле-ле, бял тир, не, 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 не. Изкарах късмет този път. Ей, това панто. Може би ще успея да го размажа, не. Падна. Човек. Доста от хората са на вторият етаж. И тук става брутално меле. Ууу, разминах се между два тира. Така. Този оранжевия е на път да падне. Белят отиде натам. Аз се чудя къде да се завра като цяло. За момента ще остана тук. Ванката замина. Добре, аз съм горе-долу на добро място в момента. Този ще кацне. Направих му рампа. О, това беше много добро. Човек, как го изблъсках само. Май зад тебе. Чакай, той е тука. Къде ще скачаш, бе? А, така. Гаден тир, остави ме. Не мен, а така, точно тях, точно тях. Рампа, рампа. Хайде, моля да те изблъскам. Не, твърде голям си. Ох, ще ми щупиш колата, бе, гадина. Ще можеш. Бегай, бегай, бегай оттам, бегай оттам. Ох, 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 не. Добре, паднах на рампа. Бързо, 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 трябва да се обърна. Можеш по диагонал бързо да се измъкнеш. Точно, ама това тир ме прегази, човек. Давай, давай, давай по диагонал. Бързо, тук съм. Бързо, бързо, бързо. Така. Приятел, разкарай се от тук, колата ми пуши, това не е добре. Бягай, бягай, продължай по същия диагонал. Чакай, няма накъде вече. Червената платформа, не знам, стоиш и кемпиш там. Чакай, кое мига? А това отгоре. Не, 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 не. Право. Карма. Ай, сега ще те блъсна внутри. Ела тук. Ела, оп. Това беше изи. Аз ти казвам руиране. Добре, имам 4 платформи около мен. Мога да го спечеля. Хайде. Дай горе. То от нашите. Не, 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 не. Колата ми не потегли. Хайде, отбор, стегнете се. Около мен няма хора. На този тук мога да му щупя колата само от блъскане. Той нека си стои, аз ще го мачкам. Абе, какво стана? Вече не мога да се качиме горе ли бе? Тото троло нещо ме притеснява. Мале, как го цапардосах този... А на този колата трябва да му гръмне всеки момент. Абе, той приятел така ли ще си стои? Изнесоха ме. Опа! Платформата около мен започва да се чупи. Не! Добре. Оцелях. Един син идва насам. Удри! Айде, вече го няма. Не, не. Задържа се. Долу е. Обаче всеки момент ще умре. Аз съм на доста добра позиция между другото. Опа, там пътят ми ще бъде прекъснат. Кофти. Айде, този... Трябва да се разкара след малко оттам. Това пред мен вече го няма. Боже, стана наистина напечено. Половината карта липсва. Пътят ми от всякъде вече е разпокъсан. Хайде, ще съм много благодарен, ако тази платформа остане вечно. Стой тук, моля ти се. О, не, край. Приключих. Всъщност мога да скоча на ето тази долната, ако случайно тази тук започне да се изпарява. Искам и аз да усетя вкуса на победата.
О, не! Тази там си изпари. Малко съм в капан аз. Тази до мен изчезва също. Вой, човек ще се мре. И тази там изчезна. Вече няма надежда за мен. Ще успея ли? Не, край! До тук бях. Ами... мисля, че току-що вие спечелихте. Спечелихме, да. Андре беше толкова перфектен. Вие сте такива късметли. Оле-ле. Абе, защо никога не сте от моя отбор? Ох! Готови ли сте за тежко сумо? Мале, 4 отбора, това ще боли. Така, не, наш ме повдигна. Ужас. Чакайте, обръщам. Андре, не така, лош Андре. Искам да намеря някой от вас. Вече имам цел. Така. Леле, това е лиджи как... Така, айде, баба си замина май. Не, това е гъмзата, не е било баба. Окей, гъмзата умря от мен. Знай кой ще бъде ударен всеки момент. Не, ясно. Така, набих спирачка. Не. Опа, един от червените го подкосих страхотно. Мерси. Не, кой е това синя? Севаст. Това е мегата. Ох, платформата ще се макне всеки момент. О, не, искам да оцеля. Пропуснах крадеца, но един друг беше ударен от мен. Оп. Ужас. Един се телепортира от жълтите много. О, не. Така, не знам как оцелях. Боже, това е толкова опасно. Ух. Ще се постарая, човек, ама. Аз тръгвам зад мега. Чакай бе, той от моят отбор. Няма да тръгвам зад него. Оле-ле, подкосих го леко. Добре. Така. Аз велика още един. Не. Оцелях. Ами мен ма бъдна. Умри, монстре! Ти уби друг, между другото, не мен. Нищо. Не от моят отбор, така че жив и здрав да е. Басе, спри се бе, човек. Чакай. Знам, че ми искаш, ама... Как ударихме лудия! Това беше болезнено. Няма да играя, човек. Тя твоите се ми взимат от слипстрима и не ми мърдат мен. Не мърдат. Така. Севас трябва да умре. Леле! Не, аз заминах. О, вижте моя как се качи! Браво, моето момче! Знаех си, ти си най-добрия. Стой там. Нищо, могат да го бутнат. Няма да го бутнат. Той ще спечели. Айде, турбо, пътни. Турбо! Браво! Не! Браво, провал! Така! Не бе, султан! Какво са? Сега моят ще спечели! Браво, сериозно ли се предсака така? Хайде, моето момче, вярвам, че можеш! Аз нямам против да се бъдам. Така ще спечели, защото е над него. Не! Махни се оттам! Къш! Ес! Изпадна! Не! Не, дигай се нагоре, скочи! Не! Не бе, няма нужда, той е дро. Равенство! Това не пада ли? Това не пада ли? Той е дро. Аз помисля, че и тази платформа пада. Не, дро. Хайде, Васе, нямаш точки. Се бутам с никой шеф, си бягам просто. А, бягай си, добре. Ама жълтите са зад нас ли, бе? Оооо, аз имам... О, монстър е, сори. Оп. Не! Ооо, оцелях. Изкарах си акъла. Турбо, сори. Ма това наистина не го направих, нарочно просто си карах. Турбо, така, така ще ме жив. Не ти, як сах. Ооо, без исках, боснах наш. Кълва ми тука, бе. Оп, чакай, мале, много насрещно движение, помощ! Ужас! Айде! Едно превъртане. Моя ме уби. Браво, чудесно, браво на твоя. Не бе, жив съм, не бой. Айде, Андре, разкари се! Падай на ти! Моля ви се, стойте далеч от мен. Андре, особено ти! Това е отбрика за мина. Чакай. Не мен бе! Той да те спаси! Как щяга ти стърбуша? Не. Как не е иду? Каква рампичка направих. Васе, аз вече бях тренал, така че от нищо не е. Няма колата да спечелим.
Лудия се опитва да се обърне ръкара наобратно и няма. Моите, след сте на платформата! Не! Заминах! А, моля ви се, моите, стегнете се, трябва да спечелим! Защо? Е, където се намери пасада, за да се забори. Опа! Айде, аз екзекутирах един на турбо от отбора. Видяхте. Какво? Дебнахте половин час и накрая не можа да те бъде. Дебнал си ти. Сега ще видиш кой ще те дебне. Ела, къде се можете, направете го. Малка гад такава. Това се издай любим човеца пъзда. Не, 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 не. Аз имам да си отмъщавам. Ох, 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 ох. Дроплес пак лагва. Чакай. Мале, карам в насрещното. Това не ми харесва. Андре, оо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 о. Не! Кола, обърни се, обърни се! Не, остави го, остави го в сето. Да. Погрижете се за синия отбор. Ето, готово! Погрижих се за синия отбор! Добре, един намаля. 3-3-2-3. О, кола, върни се! Абе, защо гъста не работи? Не. Това бях аз! Не! Само мой отбор ли няма победа, човек? Тръгвам директно срещу... Ох, това заболя! Не! Няма да тръгвам на никъде! Добре, отказах се! Господин монстъре... Така... Ела тук... Ти, синия твар! Ох, наш ме блъсна! Не, ще оцеля, съжалявам. Жив съм. Човек, къде се не мога мръдна? Не мога. Не мога? Помогнах на нашия. Падни бе! Човек, не мога! Това, колата му е бетонена. Стоманена. Бетонена. Добре, знаеш ли на кой обаче не е? Ето на този червения. А, това е крадеца, минах под него. Той баба, знае, ама... Знаеш ли, един излетя. Крадец, разкарай се от тук. Станах на трима. Пам. О, добре! Монстъра умря! Какво беше това? Масей, моля те. А, ти не. Чакай! Това беше не си. Ох. Мале, много съм! Оле за тебе, внимавай! Дама зелените бутат. Масей, ти трябва да спечелиш тука, моля те. Монстъре! Ти ме пропиле! Ти си виновен, хасноп! Дама зелени. Колата ми занесе. Ооо, на мен ми е лошо! Монстре, веднъж не съм те убил, ела тук! Аз стрелях някак си. Проблема е, че не може да ме убил. Не мога да те убия, така ли мислиш? Аз не мисля така, знам, че е така. Знаеш, окей. Това се да издебна някой. Ето сега. Някак трябваш да го клипам това нещо. А! Той е къде изчезна, бе? What? Монстре, къде отиде, бе? Севаст. Нали знаеш, че на мен ми лагвате? Севаст. Ах, какъв мръсен телепорт! Кой си ти бе? Върна ли си ми го бе? Гадняк такъв. Гад мръсна. Ти си го върна за ония... Леле, за зенторното, нали? Върнах си го за бомбичката, да. Най-накрая. Да. Знаех си го. През цялото време чакаш. Айде малко във се тръгвам. Леле, добре. Айде, прощава ти се. Ама... Шшшшт. Така... Няма. Крадец, имаш благословията ми. Не, аз няма да падам. Знаеш ли кой? Монстра, не! Кой ми изхвърли? Ох, мале, след толкова много блъсканици се чувствам брутално. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!